Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден без изключение давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 192. Продажба. Негативният смисъл на думата продажба спира много хора от това да живеят мечтите си. Мечтата на Ани е да бъде личен треньор, да се грижи за здравето на хората. Тя е изключително добра и прекарва огромна част от времето си в учене и изпробване на най-добрите методи за здрав и енергичен живот чрез тренировки. Ани работи в банка и след работа има две клиентки, които тренира. И двете постигат невероятни резултати и много я харесват. Ани толкова обича това, което прави, че не може да вземе пари за това и го прави безплатно след работа. На двете жени им е много неудобно, че не си плащат и въпреки добрите резултати започват несъзнателно да странят, защото се чувстват странно. Ани затвърждава старото си вярване, че това може да е само хоби и че не се правят пари от него и че трябва да се работи нещо, което не харесва, за да изкарва пари. Ани не може да продаде мечтата си. Ако не можеш да продадеш мечтата си, ще продаваш нечия чужда мечта.